Добро утро, скъпи приятели! Прекрасна нова седмица ви пожелавам. С вас е Стояна, Академия Щастлив живот. И днес съм поканила много специален гост при нас. Така да ни открие хубаво седмицата, на високи вибрации да почнем и изобщо да бъдем в висока така, кондиция. Добро утро, Мими! Здравей! Добро утро, прекрасна Стояна! Да, ами в физически план да се представя жена на 53 години, семейна, в енергиен вече щях да кажа, че съм същество от светлина и любов, да. И в общи линии собствен бизнес, бивша медицинска сестра, това е в общи линии. Щастлива омъжена с един син на 24 години. Това е, да. Да. Ти си участник в нашите курсове, в нашата едногодишна коучинг програма ВИП. Програмата ти завърши при нас констелации. В момента си в Академия за треньори и си направи твоя страничка, в която ти мотивираш хората. Можеш ли да разкажеш повече за усещанията ти след тези обучения? Какви приятелства създаде? Каква е новата ти дейност, която всъщност така се по-успешно почваш да развиваш лека по лека? Да, мога да разкажа, защото всичко е вълшебно, магично. След срещата, след твоите обучения, след книгите, които прочетох, все едно се намирам в страната Алиса на чудесата или все едно съм се събудила от едно миче от зимен сън. Много е интересно, сътворяващо. Всичко, което правиш, го правиш с любов и то се отразява и на нас, на твоите ученици. Прекрасно изживяване. Всеки ме пита, какво си направила със себе си? Защо така светиш? Много си особена. Много... Да, и аз казвам, да, просто това е работа върху себе си, работа с много дисциплина, много труд трябва да се положи, много домашни, казвам, трябва да се напишат. Аз съм известна с домашните. Да, ти не се отказвам, обаче, ти си много принципна. Не се отказвам, защото аз съм много ученолюбива и любопитна и обичам от старото поколение, обичам да чета книги. Много. И всичко през констелациите преминах. Те бяха също много сътворяващи, причистващи за мен. Всичко, до което се докосна, което ти си създала, е уникално. Приветствам те, обичам те, прегръщам те, благословена бъди. Продължавай да учиш хората. Призовавам ги също да посещават твоите курсове, да четат твоите книги, защото това е едно огромно богатство. Аз казвам винаги на моите приятели. Това, което Стояна е направила и в книгите, и в обученията, това е нещо, което ние сигурно за един век не можем да го научим, разбирате ли? Това е нещо уникално. Ти толкова си ги синтезирала нещата, да. Толкова добре си ги направила. Това е нещо уникално. Да, много това е огромен труд. Да. Значи аз съм се променила във всяко едно отношение. Благодарение на твоите инструменти, които ни даваш, съм си подредила системите, в които, нали, се намирам на различните си места, съм подредила всичко. Чувствам се перфектно, използвам всички твои инструменти в ежедневието, благославям всеки, радвам се на живота, материализирам, монетизирам. Благодаря, че ти продължаваш да си мой ментор и продължавам да те следя. Бизнеса, който сега съм замислила и смятам, че сложила съм си срокове, както ти ни учиш, смятам, че до септември ще започне. Решила съм да си създам холистичен център. О, супер! В който да правим много неща, както за вътрешната, така и за външната красота.
ще бъде и студио за масажи. Също ще има. И нека и да остане малко изненада. Да, разбира се. Да. Не, според мен всеки трябва да си има ментор, няма по-добри или по-лоши. Има хора със знания, има хора, на които конкретният човек им е като проводник, нали, получават чрез него, по-лесно усвояват. Защото аз съм против конкуренция, знаеш много добре, че смятам, че такова нещо няма. И при тебе много интересно се получи, защото след консталациите се отключи също да рисуваш. Ти ми подари една великолепна картина. Можеш ли да ни покажеш нещо около тебе? Имаш ли от твоето творчество? Ами, имам, или да. Имам, ще покажа. Да. Защото след моя курс по консталации, изключително много хора започват да отварят техните дарби. Рисуват, започват да... Не знам дали ще го видите. Да. Уникална е, да. Вижте, скъпи приятели, каква прекрасна картина. Как се изразява чрез творчество Мими. Благодаря ти, Мими. Много е прекрасна. Много и ги правя за хора, които са пожелали нали, с моята енергетика да вложа също нали, рейки, символи, се занимавам и с рейки. Всъщност понякога ги подарявам, понякога ги продавам, нали, все пак. Това е много хубаво, защото трябва да се оценява. Да, за баланса също. Вземане, даване. Тези констелации. Да, всичко се опитвам да правя така, както ти ме учиш и смятам, че живота ми се подреди в най-добрия, по най-добрия начин. Да, също започнах да обичам много повече себе си. Аз съм най-важната в живота в момента за себе си. Приоритизирам нещата. Много, много съм доволна. Просто благодаря. Не мога дори с думи да изкажа това, което ти направи за моя живот. Вече знаем, че във VIP общността ти се сприятели, ето с Галето, например. О, да. Имате да, си да, имам много приятелства. Ти си известна с това, че създаваш нови великолепни приятелства, групи. Просто също това спомогна за моето развитие, за разнообразието ми в живота. Благодарение на тези приятелства аз се чувствам все по-добре, защото все пак това е социално общуване, което ни е необходимо на всеки един от нас. Искам да те попитам, твоето семейство как гледа на твоята промяна? Защото обикновено като тръгнем да се развиваме и застанем по различен начин в системите, може и да има съпротива. При теб как беше? Стана ми смешно, защото точно така беше. Да, имаше съпротива, но смятам, че успях да се справя. Смекчихме нещата, смекчихме тона и те разбраха много бързо кой командва и че просто няма как да стане. Това е положението, да. Да. Откъде трябва да започне вътрешната промяна, за да видим промяната отвън? Ти си вече почти сертифициран треньор към нашата академия, много надълбоко така там ги разглеждаме нещата в треньорската академия. Знаеш за ценностите, за вярванията, за конфликтите на личността. Да. Според тебе, откъде трябва да се започне? Да. Моето лично виждане е, че трябва да се започне най-вероятно с констелациите, оттам ти да видиш назад родови програми, да видиш майка, баща, как си също в системите да прецениш къде, как се намираш. За мен това беше много пречистващо, много изграждащо. Констелациите може би ми помогнаха много. Да, и аз съм на мнение, че без да видим откъде идват тези наши вярвания, тъй като вече знаем, че 90% от чувствата, от вярванията, изобщо от нашите преживявания, те не са наши. И че човек, за да се стане на неговото място в системата и да живее неговия живот, трябва да се откаже от тези милиони животи, хиляди вярвания и така нататък, и да застане и да почне да живее своя живот по своите правила. Ти как го направи това нещо? Какви правила прописа за себе си?
Доста правила съм прописала за себе си. Сега малко се вълнувам и съм притеснена. Откъде мога да почна правилата за себе си? Първото основно, звездата на Милтън Ериксън много ми е помогнала. Да приемаш човека от среща, също така да благословиш човека от среща, принципи други. Много са, сега се вълнувам просто. Много добре седиш на камера, аз направо съм възхитена от тебе. Трябва да почнеш да си правиш твоите лайфове. Да, ще започна малко сега от граматиката, да, но нормално. Ще се умея, да, да се справя, да пина малко водичка. Не, разбира се, да. Това е също разширяване и заявяване на себе си. Нали, излизаме от тази прословута зона на комфорт, дето седиме по 50 години и не мърдаме, а всъщност да, всичко, пак, което искаме, е извън това, нали така? Все пак на 50 години и 3 съм станала и малко е трудно, да, да излезеш от зоната на комфорт, но смятам, че се справям. Е, чудесно се справяш, то при тебе промените са уникални. Блестиш, сияеш, бяхме заедно на Бали, въобще да. Пътуваш, сбъдваш мечти, разширяваш. Невероятно преживяване беше. Там препоръчвам твоите ретрити. Всичко е уникално. Има огромно развитие върху човека. Също смятам, че за да се развиваме и да се изграждаме като личности, трябва да започнем първо вътрешното си съграждане, да станем по-дисциплинирани, да работим върху себе си, върху вътрешния си мир. Има много неща, върху които да се работи. Да, абсолютно. А какво ще кажеш за балканския синдром, че смятаме, че сме жертва, всичките са виновни, правителството е виновно, мъжът, жената е виновна, всеки е виновен. Доколко според тебе е това, че да поемем отговорност за нашия живот върху себе си и за отношенията, предопределя качеството на живота? О, за мен, да ни кажа 99%, това е, ти трябва да вземеш в собствени ръце живота си, ти трябва да решиш какво ще правиш в твоя живот, трябва да разбереш къде точно искаш да си позиционираш в иерархията. Това е основно работа и дисциплина, да се самоизградиш. Но този балкански синдром, да, пречи на много от нас. Нашето поколение е възпитавано в едни други, как да кажа, постулати, парадигми, там каквото и да го наречем. Но сега виждам в сина ми, в неговата приятелка, в по-младите хора, че те са доста по изградени личности, доста по-добре се справят от нашето поколение. Да, защото и света се променя. Света се трябва променя. Да бъде изкоренен. Да, ние никога не трябва да бъдем жертва. Трябва да разберем, че ние сме сътворители на нашата съдба. Както ти казваш, Бог никога не греши. Нали, той в кошара, как беше, ни вкарва. И всъщност да. всички наши действия, всички наш, целият наш живот се определя от това как ние сме се позиционирали, какво искаме да постигнем, за да може и да се материализират нашите мечти и желания. Също, нали, знаете, в началото бе словото, скоро от това го видях, само че словото, нали, на гръцки е и логос, а логос е и мисъл. Тоест, на някой може би... Мисълта става слово, да. Да, да. И това претворяване трябва да се умеем да го изградим в себе си и да започнем да сътворяваме нашия живот към по-добро, към самоизграждане на по-високо ниво.
Тук Галя Спасова пише: здравейте, прекрасни светли дами. Поли ни поздравява, прекрасни дами. Катето от Кипър. Да, благодаря. Катето от Кипър. Гери Бръскова, браво, Мими, успех, Мими. Да. Мария Филина, страхотни сте, Мими, уникална си, успех. Въобще изключително много поздравления имаш. Включиха се дами от констелациите и от ВИПа. Много се радвам. Ще ни разкажеш ли за твоята дейност на новата ти страничка, това с което се занимаваш? Много интересни видеа за чакрите пускаш. Разбирам, че се занимаваш също така и с рейки. Да. Ти си духовен човек, който се занимава с различни неща. Ще ни споделиш ли малко повече за това? Ами да, мога да споделя. Сега тези неща при мен се отключиха в момента, в който малко сега не ми се иска да занимавам аудиторията с това нещо, защото малко ще ги натъжа. Имам починала дъщеря и оттам се отключиха тези неща. Започнах да се занимавам с енергийни практики, сякаш се отвори един канал, една връзка. Нали, идвайки при мен определен човек, се смъква и един вид информация за него, отваряйки едно поле, било то в констелациите, акашови записи и аморфно поле, нали, всеки го има различни наименования. Мога да помогна на този човек също с рейки. Това е енергия, която помага на хората. Тя е лечебна, може и от разстояние. Също съм запозната с чакрите. Имам радиестезичен курс. Мога да работя с радиестезични багети, да замервам полето на човека. Имам радиестезично махало, кристално махало също, което помага да отворим поле, да отговорим на определени въпроси на човека. Много, много неща. Сега съм се записала също в основи на астрологията. Просто ти си това един търсещ човек, да. Непрекъснато искаш да. Огромна за мен. Как да кажа, необятни знания, да, които искам да усвоя, за да мога да помагам на хората, защото поначало моята професия на медицинска сестра е, тя изисква състрадателност и да помагаш на хората. И всъщност аз сега пак се съвръщам в моята си мисия. Да, твоята мисия е да помагаш на хората, просто освояваш различни инструменти, чрез които да можеш да канализираш, да, и по-лесно да помогнеш. Така ли? Добре. Да, точно така. Какво ще посъветваш една дама, например, да кажем, на нашата възраст, която в момента не живее най-добрия си живот? Откъде би могла да почне? В смисъл, кое е първото нещо, което човек трябва да разбере и да започне да прави? Или дама, например, или мъж. Няма значение, аз те знаеш, че не ги деля на мъже и жени, всички сме души от светлина, по принцип. Да. За мен тя трябва да започне първоначално с силата на рода, да започне да, също да си направи колелото на съдбата. Не, момент само. На баланса, да. На баланса, да, извинявай. Този да се инструмент, да, да, но да се установи, да, къде точно. Точно така, да прецени къде са и слабите места. Също така трябва да си изгради стратегия, да си приоритизира нещата, които иска да върши. Трябва да си изработи план, трябва да знае какво иска, защото това е най-трудното. Май най-трудното, събуждаме се една сутрин. Няма как кораба да пътува без посока. Кораба без посока няма как да пътува. Да, това е за много хора на средна възраст, събуждат се една сутрин и казват: нищо не ми харесва в този живот. Това, нали, личният живот не ми харесва, работата не ми харесва. И точно тези инструменти са много ценни да разберем какво точно не ти харесва и как би желал точно да бъде. Така точно че така.
Самата осъзнатост, къде съм аз и къде искам да отида, според мен е изключително ценна. И това е нашия вътрешен навигатор, тъй като не при всички хора едно и също. Ето ти холистичен център откриваш, рисуваш, не за всеки човек това е приоритет, но ти си намерила тебе какво просто те прави щастлива, нали така? Точно така, да. Това ме прави щастлива и се чувствам невероятно. Много ти благодаря. Какво би пожелала на нашите зрители, така да им тръгне хубаво седмицата? Нарочно ги правя в понеделник тези лайфове за стъпки към успеха, защото искам да запозная хората с наистина хора, които светят, хора светлина, които имат желание да се развиват, да помагат на другите. Какво ще им пожелаеш, какво ще пожелаеш на себе си? Ами да, първото, което ще пожелая, това е здраве. То е необходимо за всички. След здравето ще пожелая благословения, благоденствие, изобилие, мир в душите ви, светлина и любов в душите ви. И Бога в мен поздравява Бога във вас. Намасте! Намасте, да. Всичко добро желая и на теб, Стояна, благословения. Благодаря от цялото си сърце и душа за всичко, което правиш за мен и за останалите момичета. Благодаря. И аз ти благодаря, прекрасна Мими. На вас, скъпи приятели, ви пожелавам една благословена седмица с вълшебни събития. Имаме за вас нови обучения, ще се включа скоро и искам да благодаря на Мими, че така хубаво ни зареди с тази прекрасна енергия и светлина. Вълшебен ден на всички и до скоро! Вълшебен ден!